Хорца, аз съм мастър и ето, че си сложих нов скин в Майнкрафт. Така. Да започваме. Отиваме в сървър. Да изчакам малко да зареди. 2 минути трябва да изчакате най-малко, мисля, че. Ще са ми дали. Много е странен. Къде се намирам, бе? Това не е моя сървър. Чупа се. Аре, бе. Май. Това е моя сървър, където играхме вчера. Сега ще го довършим. Трябва да има селяни. Така. Тръгваме. Малко. Хора, в Майнкрафта не съм сигурен колко епизода ще има. Не съм сигурен наистина още. Това ще се реши. Така че... тук има някакво... Това е моята територия, бе. Се отсее, където е по-безопасно. За мен за това. Вече се стъмнява почти. Да, още малко ще се стъмни, затова трябва това нещо да го направим доста бързо, че вече не знам как да се изключи чудовищата. И затова, ето, взема по най-бързия начин този чест. Какъвто и да е. Той е вътре сега. Сватям да го таковам. Тук има някой. Има вътре. Кирка. И 9. Малко костюми. Така. Къде да стигнем?
Ами... Кинг. Трябва да си направим... смисъл... Ох. Хора. Какво е това? Това конче? Що конче? Видихте ли? И... Хора. Това ще бъде за днеска, да ви е харесало. И... Subscribe на чанала ми и...